На старо село заедно с пороен дъжд завалели и ледените късове с размер на голям орех. Хората разказаха, че градушката е продължила повече от 40 минути. Подобна стихия не се е случвала в района от 17 години. Наши зрители са заснели една от улиците в селото, която е приличала на река. Ден по-късно все още имаше нестопени ледени зърна. Падналата градушка е унищожила земеделска продукция на площ около 10 000 декара. Огромни масиви, над 350 декара градини бадемови, унищожени. Над 200 декара черешови градини, унищожени. Кайсиеви градини, ягодови насъждения. Нашата нива, сега сме 950 декара слънчоглед. От тях 500 декара е тотално унищожен. Току-що почва да зреят черешите. Трябваше днеска утре да берем. Утре имаме среща с руски търговци да я продаваме. Нищо няма да може да продаде. На километър от селото се намира полигонът, от който се изстрелват ракети за разбиване на градоносните облаци. Смешното е, че полигон борба против градушките беше убит от градушка. През последните дни са получени сигнали от други места в община Сливен за щети от градушки и порой, но няма данни за пострадали хора. За новините на Нова от Сливен, Веселин Илиев. Сливенски вести.